израз на това дали ние сме в правилна посока и дали имаме правилни здравословни усещания, всъщност са отношенията ни с другите. Когато привидно около нас всичко е наред, а ние не се чувстваме добре, имаме силата на споделянето. Единственият проява външния свят на нашата вътрешна същност е нашите отношения с другите. Тоест това е обратната връзка, отговорите, които търсим. Здравейте! Тази вечер ще ви представя един много специален гост. Това е първият гост в подкаста Ела на себе си. Това е Иво Величков. Човек, който за мен лично може да променя, има тази способност. Някой беше казал, че единственият проблем, който има в живота, е страха. И всичко друго е производно на страха. И всъщност, може би, това е най-важното нещо, което човек трябва да говори, да мисли и най-важното намерение, което има да се справи с страха. Винаги имал само една рецепта за справяне с страха. На английски има хубава поговорка face your fear, нали, т.е. изправи с лице към страха. Страха е сянката на човека, така казват хората. Ти като гониш сянката, тя бяга. Ти като бягаш, тя те гони. Така че независимо през какви методики, през какви решения, през какви ситуации човек ще мине, крайното решение винаги ще бъде човек да се изправи и да влезе в страха, да влезе в това, в което не смее да направи, което не смее да преживее. Психотерапията, защото споменахме, нали, това е полето, което аз познавам, нали, в което живея толкова време. Всъщност предлага различни методики, които да докарат човека до точката, в която ще се прежали и ще влезе в ситуацията, от която се страхува. Значи ние може да го разширим, нали, цялата тема, както смяташ, ще бъде удобно, защото всъщност страха е толкова пречеш и толкова плашиш, защото въображението е по-голямо от реалността. Mm-hmm. Тоест, ние казваме, че на страха очите са големи. Това е защото нещата, които си представяме в бъдещето, са по-големи от това, което реално се случва в реалността. Тоест, ние сме създадени да оцеляваме и съответно постоянно търсиме неща, които могат да бъдат опасни за нас, за да може да ги елиминираме и нашето съзнание прави едни предикции, прави едни прогнози, прави една такава, как да го кажа, опитва се да предвиди бъдещето и много често включва страх в тези си предвиждания. Във всяка една ситуация. И понеже въображението може да се развива в много повече варианти, отколкото реалността, всъщност ни показва нещата, които предстои да преживеем за по-големи и по-страшни, отколкото са. Mm-hmm. Това е формата на страха. Страха е в главата, страха е в представата, страха винаги е в бъдещето, не е в миналото. Не се страхуваме от миналото. В миналото може да изпитваме вина, огризение, съжаление, но в бъдещето винаги е някаква форма на страх. И единственият начин да разбереме, че нашите представи не са реални, че са по-големи и по-страшни от това, което ще преживеем, е да влезем в преживяването. Mm-hmm. И оттам нататък всяка форма на терапия или на израстване, защото човек не е задължително да израства през терапия. Човек може да израства и трябва да израства през живота и през житейски ситуации. Така че всяка една форма, да го кажем, на израстване, всъщност минава през влизане в страха, през прежаване на себе си, през поемането на риск, тъй като илюзията, че може да живеем безрисково, нали, е най-голямата илюзия, която може да имаме. Тъй като никой не знае какво ще стане след малко. Така че формулата за преодоление на страха е прежалването. Да влезеш в ситуация, в която не си сигурен, че спечелиш. Mm-hmm. Там дълъг отговор. Да, дълъг отговор. А когато човек вече прежали себе си, преодолее страха, тогава как да разбере кой е пътят на сърцето му? Тоест да прави това, което е правилното за него, как да се свърже с интуицията си, с тези процеси, в които вече е преодолял страха и може да се справи най-вероятно. Абсолютно си права, че страха пречи на интуицията. Страха пречи на усещането, защото страха създава напрежение под някаква форма. Това напрежение може да бъде проявено под най-различни форми. При някой страха ще предизвика агресия.
При други ще го тикне към зависимости, при трети ще бъде друг тип поведение. Дали ще бъде... Във всеки случай няма да бъде здравословно поведение. И когато ние сме в напрежение, ние усещаме напрежението ни владее, и то владее и нашите сетива, и то владее нашите усещания, и то владее нашата сензитивност, дори към така фините ни усещания, каквато е интуицията. Тоест интуицията е потисната от страха. Страха доминира над интуицията. Така че въпросът не е как да развием интуицията. Ние имаме интуиция, всеки един от нас. Тези фини усещания, които ни дават посока понякога. Въпросът е кой друг глас да не пречи на интуицията. Тъй като има много гласове в главата си. Когато съзнанието е активно, то никога няма една мисъл. Ние винаги имаме поне диалог. Тоест, винаги преценяваме плюса и минуса на всички неща и водим непрекъснат вътрешен диалог в себе си. И колкото е по-активен, колкото е по-шумен този диалог, толкова повече заглушава интуицията, която имаме. Така че да, премахването на страха е едно от основните условия, да може да премахнем и напрежението от себе си, съответно да станем по-сензитивни, съответно да имаме някакъв досек и някакво чуване на тия вътрешни тихи гласчета, защото те са тихи. Да. Но когато човек мине отвъд страха, трябва да внимава какъв път ще поеме, защото отвъд страха, ако ние не сме развили други същности свои, други черти, други ценности, може да се превърнем в насилници, в диктатори под някоя форма, тъй като човек не се страхува. Много хора не са такива, защото се страхуват да бъдат. Много хора, в тях все още е живо това деструктивно желание да доминират по един лош начин, да нараняват, но се страхуват да го правят. Да. А в момента, в който ние надхвърлиме и минем от другата страна на страха, ако не сме развили други ценности или не развием други ценности в себе си, дали ще бъде емпатия, да го кажем психологически, дали ще бъде съпреживяване с другите, дали ще бъдат някои по-висши такива идеали, тогава ние може да се превърнем в насилници под някаква форма. Емоционално или физически, без значение. Да. Така че човек трябва да внимава в този смисъл. Да се казва да бъде... Може би след страха трябва да търси смирението. Да. Общо взето, тъй като когато прескочиш трапа на страха, това е било най-страшното нещо, има опасността да се възгордееш, да не разпознаваш граници на отношения, да не разпознаваш граници на безопасност, нали? Не само за себе си, но и за другите. Така че смирението, като трябва да подчертаем, смирение не е подчинение. Смирението означава да бъдеш с мир, в покой, с себе си, с другите, с света. Винаги мира накрая е целта. Да, това взаимодействие, което да бъде балансирано между теб и всичко останало. Да. И когато човек е в мир, в покой, вътрешно ние трябва да бъдем активни. Този живот трябва да бъдем активни, нали, в отношенията и в случването на разни проекти, свои в главата, на идеи, на мечти. Проекти не е толкова хубава дума, тя е прекалено корпоративна, но ние трябва да случваме мечтите си. Така че ние трябва да бъдем активни, но това е така един лек парадокс. Ние трябва да сме активни, но трябва да имаме вътрешен покой, вътрешен мир. И тогава може да чуеме тази интуиция. Тогава може да чуеме точно какви са мечтите ни, не внушените мечти от един корпоративен свят, който ни казва, че успеха означава еди какво си. Нали? Да. Тоест трябва да имаме отново ценности, трябва отново да имаме разбирането за успех. Някой беше казал, че успеха трябва да съди по това, което губиш, не по това, което печелиш. Да. Така, много същностно трябва казано. Да знаем цената на живота. Да. А цената на живота за всеки различна ли е? Не знам. Всъщност, не знам. Смятам, че живота е най-ценното нещо. И колкото е по-пълноценен, колкото е по-пълен с преживявания, които са близки до нашите мечти, толкова по-висока е цената му.
за нас сами, защото той няма как да бъде, нали, така обективно оценен. Колко струва. Да. Или ако бъде обективно оценен, тогава се връщаме в робските времена, което не трябва да бъде. Но даже и да има различни теории, вярвания и концепции, и религии, даже да имаме милиарди животи. Нали? Този, в който в момента живеем, е единствен. И затова не може да бъде по-ценен от нищо друго. Защото това е единственият шанс да преживеем точно това нещо. Не знам. Така че човек трябва за да може да постави цена на живота си, трябва да е наясно и да има ясно и твърдо изградена ценностна система. В момента, в който има ценностна система и види дали живота му е пълен с ценностите, които са важни за него, тогава си дава сметка, че има смисъл от този живот, че има някаква стойност и цена. Тоест, всъщност тези процеси, предполагам, се случват в нашето съзнание. Тоест, съзнанието е това, което ни отличава един от друг. Точно така. Съзнанието е това, което ни отличава, защото нашето съзнание е възпитано за всеки от нас в различни условия, в различни култури, през различни обстоятелства, случки и така нататък. Така че нашето съзнание е различно, но ние сме еднакви в дълбоката си истинска същност, която независимо как ще наречем, дали подсъзнание, безсъзнателно или без значение. Но тази друга дълбока същност от нас, с която се раждаме, която вероятно остава след като си отидеме. И ако идваме от един източник и отиваме в един източник, т.е. няма как да сме различни, ние сме едни и същи на това дълбоко ниво. Да, т.е. всички сме на едно дълбоко ниво, едно цяло, но просто се проявяваме като различни части, които си взаимодействат. Абсолютно. В този живот имаме шанса да проявиме своята уникалност и индивидуалност. Защото в този съзнанието се ражда нашето съзнание, което в момента мисли, в което в момента гледа този подкаст, в момента в което, нали, се насочва наляво и надясно. Това съзнание се ражда и си отива. Но може би това дълбоко ниво, това е въпрос вече на вярване, аз лично го вярвам, че е по-дълбоко ниво, което е вечно. Той извън, като казвам вечно, той е извън времето и пространството. И това вечно нещо, извън времето и пространството, има шанса да се прояви в този ограничен триизмерен свят през нашата индивидуалност само сега. Само сега, когато си позволим да сме автентични. Когато си позволим да сме автентични. Е много трудно в днешно време човек да бъде автентичен. Много е... не е маркетингово. Защото маркетинга е изкуство да продаваш ненужното. Това е определението за маркетинг. Едно време Сократ е опекарал по пазара и гледал стоките и казва колко много неща, от които нямам нужда. Така че в момента живеем в маркетингов свят, което за маркетинговото мислене мечтата е да имаш предвидими потребители. Да. Съответно, ако ти унифицираш вкусовете, ако ти унифицираш поведението, ако ти унифицираш стандартите, много по-лесно знаеш какво да предлагаш на всеки. Така че промоциите, ако щеш като литература, ако щеш като курсове, ако щеш като... защото в момента се продават масово идеи, не само... Стоките, ние сме задоволени от стоки. Сякаш човек иска да си купи смисъл, иска да си купи идентичност, така че да бъде интересен, атрактивен. Не се купува. Има неща, които не се купуват с пари. Да. Кой беше казал, мисля, че един от най-големите философи, не знам дали трябва да е в кавички, но това е Джордж Карлин, който хората може би познат като стендап комик, но за съжаление в този все по-редактиран свят формата на философията и на свободното слово общо взето много все по-често е сред стендап комедията. Джордж Карлин, той разказа, че с пари можеш да си купиш лекарства, не и здраве, с пари можеш да си купиш къща, но не и дом. Може да си купиш, нали, хора, които са около тебе, не е любов. И така, че има неща, които не се купуват. И всъщност точно тези неща се избягват от фокуса на маркетинговото поведение на света днес, тъй като ти предлагат само неща, които могат да бъдат купени.
И в момента, освен стоки, се продават масово идеи. Ние сме презадоволени от стоки. Никога света не е бил в толкова в комфортни условия да живеем в нашия западен свят. И затова, може би, хората стават все по-депресирани, търсещи проблеми и някъде да се реализира това, което съзнанието има да свърши като функция да ни защитава от света, който е прекалено безопасен. Това е едното. Света е безопасен, което потиска и убива инстинктите за оцеляване. Другият проблем е, че света ни създаде прекалено лесен достъп до комфорта. Тоест, в момента, ако с половин градус не е наред климатика, сме недоволни. Зато или ако нямаме точно място къде да паркираме или нещо от сорта. Тоест, ние сме прекалено задоволени и всичко е прекалено удобно. Ако е малко, най-малкото неудобство, най-малки дискомфорт, всъщност има тежки последствия върху психиката на хората. Другото е, че този достъп, улеснен достъп до всичко, особено това влияе на всяко следващо поколение. Нали? Далеч съм от мисълта, че някое поколение е по-добро от другите, но с различни характеристики са. Но този улеснен достъп пречи на хората да развиват умения. Вече би трябвало, да не съм запознат с изследване, но съм сигурен, че бъде така. Сигурен съм, че би трябвало да е биологичен факт, че зоната в мозъка, която отговаря за пространството и ориентация на съвременното поколение, е най-малкото за занижени функции. Ако не е така доста атрофирала. Тъй като при положение, че имаме GPS, нас не се налага да развиваме тази способност и това умение. Мозъка е най-енергоемкия орган, който притежаваме и той е много умен и той се опитва да намери винаги начин да не свърши нещо, ако може то да не бъде свършено. И съответно, ако ние имаме външно улеснение, външен инструмент, който да използваме, съответно няма да развиваме, да полагаме енергия, усилия, за да развиваме нещо, което всъщност няма да ни бъде необходимо. Все по-малко не е необходима паметта, тъй като паметта ни е в джоба на якето, дето се казва. Нали? Да. Така че, но това не е задължително с някоя черна нотка казано, тъй като човек е приспособим. И вече има цяло поколение израснало в ерата на интернета и вече има цяло родителско поколение, което е забелязало и наблюдавало ефектите на виртуалната реалност на интернет върху развитието на децата и вече трябва да сме много по-осъзнати за това как да използваме всички нови технологии като помощни средства, не като проклятие, което спира развитието ни. Така че смятам, че първо, че света няма да се върне назад, няма да се върне и трябва да се връща. Въпросът е, че трябва да интегрираме все повече и повече мислите в съвременни условия. А какво да правим с това изстиване, което се случва зад екрана? Защото емоциите на човека изстиват някакси и как да се свържем с тях, защото те всъщност са като един компас за нас, предполагам. Те са част от начина, по който може да се прояви интуицията и когато човек е изстинал към самия себе си, как може да спаси тази връзка, която е израснал вече в тази среда. Това е, може би, от най-актуалните проблеми, с които се сблъскваме. Как как виртуалният живот да не превземе реалния. Точно Тъй така. като мозъка, това, което... Мозъка... всяко нещо, което преживее, го приема за реално. И когато някой ни се усмихне и получаваме доза допамин. Когато някой ни прегърне, получаваме доза допамин. Ендорфините тръгват. Той всички тези хормони, които ни карат да чувстваме добре, се активират в тялото ни. Но те се активират и от виртуално преживяване. Те се активират, когато някой ни лайкне снимката и когато някой ни пише хубав пост. И така. Така че мозъка не се интересува откъде идва точно този допамин и тези ендорфини. И затова е толкова лесно ние да паднем в плен на виртуалния живот. Тъй като ние живеем мозъка, това, което сме ние. Нали? Ние сме перцептивни същества, ние сме същества, които възприемат и без нашата нервна система, без всички тези възприятия, които имаме, ние не съществуваме. Ние вегетираме като зеленчуци.
Да. Така че при положение, че мозъкът е задоволен от преживяване, той няма особен стимул да ги търси и другаде, т.е. в реалността. Но в един момент се оказа, че това не е достатъчно, защото ние освен ментална, освен емоционална, освен духовна същност, имаме и физическа същност. И тя не може да бъде пренебрегвана. Защото ние може да имаме виртуални отношения, може да имаме само емоционални отношения. Когато гледаме една картина, ние нямаме обратна връзка и диалог. Ние имаме емоционални отношения с тази картина. Имаме духовни отношения. Когато сме в тежките си или най-щастливите моменти, тогава нито интелекта ни помага, нито нещо друго. Ние имаме духовни преживявания. Защото имаме такава същност. Но ако ние нашата физическа същност заслужава същото внимание и същите преживявания, трябва да имаме физически преживявания. Точно защото е толкова изкусителен виртуалния свят, тъй като виртуалният свят, виртуалното общуване, нашия аватар виртуален, защото може да с лекота да редактира света около себе си. Ние може да редактираме виртуалния свят. Тоест, ако някой ни харесва, да го изключиме или да го блокираме. Но това пак, и това е толкова лесно, че ако останем само в него, ние няма да развием умения за справяне в реалния свят, защото не мога да изключиш комшията, който те дразни. Трябва да намериш начин да се разбереш с него или да се справиш с проблема. И то по чисто като в физическия свят, в реалния свят. Това, че може да имаш безброй, да го кажем, любовни авантюри виртуални, по никакъв начин няма да ти помогне да имаш пълноценно семейство, в което физически се грижи за деца, нали, всичките му там неща и с партньори. Така че ние не можем да изхвърляме инструментите на съвремието, не можем да изхвърляме технологичния напредък, не можем да изхвърляме интернета, т.е. самостоятелна същност, която живее паралелно с нас. Но това, което може да направим, е да се грижиме равномерно за всичките аспекти на нашата същност. И физическата, и менталната, и духовната, и социалната. И единствената рецепта е човек да се справи с, как да го кажа, с вредните влияния на виртуалната реалност, е да влиза все повече в реалната реалност. Тоест, лекарството против виртуалното е реалното. А когато страдаме в реалността, когато имаме множество комплекси, когато се страхуваме, какво да правим в тези ситуации? Как човек може да преодолее собствените си бариери и да изгради една нова същност, да се преживее по нов начин? Ние сме постоянно в процес на израстване. Ние минаваме през детски страхове, минаваме през детски травми, което е малко спекулативно, защото както самолетите са създадени да летят в турбуленция, те са създадени така, че да издържат най-силна турбуленция, 4 пъти по-голяма от сечената, така и нашата психика е създадена да минава през сътресения, през травми, през най-различни периоди и след всеки един такъв момент ние придобиваме опитност, която ни прави по-устойчиви, която ни помага да се развиваме и да продължаваме напред. Така че минавайки през различни житейски ситуации, осъзнато, понякога неосъзнато, ние трупаме опитност и се учиме да живеем, защото всъщност ние не знаем как да живеем, ние се учим в движение. И единственият начин да не се научим е да се откажем да живеем, да се откажем от реалния живот, да се откажем от връзки. Да. Ние сме винаги сме не жертви, но винаги сме плячка в този свят. На времето. То винаги ни изяжда, нали? Както Кронос изяжда децата си. Да. Не случайно в митологията описвам това нещо. Ние сме плячка на обстоятелства, на случайности, на взаимовръзки, най-различни неща. Но дали ще има психиката на плячка, от нас зависи. Ние може просто да продължаваме. Има една много хубава притча. Сетих се в история, в книгите на Кастанеда. Още преди. Когато Дон Хуан му разказва, Дон Хуан е учителя на Кастанеда, за тия, които не са чели книгите, един вид виртуален такъв до някъде образ, който му разказва древна история за една общност от войни, които са живели някъде там в горите, нали, индианска или не знам си каква била.
които имали много прости закони. Т.е. ако сгрешиш, нали, зависи колко е тежко наказанието, нали, или те изгонват и си в изгнание, или си осъден на смърт. Само, че смъртната присъда била много интересна и много странна. Този, който е осъден на смърт, те са го завеждали до една широка равнина, прерия, поляна, зад която имало гора. И са го пускали. И той, ако стигне невредим или въпреки раните си, нали, гората, той е свободен така, всичко му се прощава. Т.е. когато той тръгне към гората през тази поляна, всеки има право да стреля по него. Да. И ако той някак се добере жив до гората, тогава всичко му се прощава и започва от начало. Т.е. всичките грехове са изтрити, да се казва, и грешки. Стига да стигне до там. Но всеки има право да стреля по него. И Дон Хуан му разказва, че имало войни, има приказки за войни, членове на това племе, които са минавали този път толкова спокойно, толкова с достоинство, толкова сигурно, че никой не е искал да пусне стрела по тях. И както се казва, те са минавали безупречно през тази прерия, през тази поляна. Да. И за мен това може би е най-силната метафора, че може би така трябва да минаваме през живота. Независимо колко грешки сме направили, независимо какво ни се е случило, независимо от това колко стрели към нас могат да летят, нали, да се пуснат. И ние трябва да вървиме сигурно, спокойно, уверено. Това може да стане само ако имаме ценности. И всъщност хубава метафора. Така човек намира себе си, осъзнавайки всичко и въпреки това продължавайки. Да, с тази вътрешна увереност, че каквото и да стане, можеш да се справиш. Но как да я изкупем тази вътрешна увереност? Защото аз така разговарям много често с млади хора, които са неуверени в себе си, търсят пътя към увереността и какво ти би ги посъветвал като някакви практики, като неща, които да пробват сами да си дадат тласък? В момента пазара е пълен с практики. Нали, how to, нали, смисъл всичката литература и цялото мислене как за 7 дни, как да се научиш найди какво си, как да не те боли никога, как винаги си щастлив, как откриеш себе си. Но всъщност, ако само една от тези практики беше универсална, другите нямаше да ги има. Всъщност. Ако само една от тях работеше. Тъй като всяка практика инструмент, всеки инструмент работи в зависимост от контекста, който го използваш. Така че устойчивостта, характера, обогатяването на характера и на нашата същност става само през реални преживявания, през богати преживявания. Едно време хората са казвали, че най-доброто образование е пътуването. Тоест, независимо какво си чел, ти докато не отидеш, не знаеш какво. Така че в момента имаме възможност да пътуваме. Аз помня времена, когато нямахме възможност да пътуваме. Тогава пътувахме с фантазията си, пътувахме през книгите най-вече, пътувахме през филмите. Други времена просто бяха. Но сега в момента всеки може да отиде навсякъде, което до някъде обесценява това пътуване. Така че човек трябва да намери отново баланса в нещата, тъй като както и да е. Но всички тези качества на устойчивост, на увереност се изграждат само през ситуации. То ситуации, които понякога губиш, за да можеш да видиш, че загубата не е толкова страшна. Защото тази настройка, западна настройка за успех, за състезателност на всяка цена, тя може да бъде само период от живот, който ти изгради такова умение да отстояваш себе си, да искаш да доминираш, нали, в някоя ситуация, тъй като ни трябва да го имаме това умение, но всъщност ние оцеляваме не благодарение на това умение. Ние оцеляваме най-вече благодарение на умението да социализираме. Така че преживяванията с хора в различни отношения, в различни аспекти, ако щеш, понякога като съперничество, понякога като сътрудничество, понякога като любов, понякога като най-различни такива партньорство или някакви различни неща, всъщност ни учат. Защото ние не сме самостоятелни единици в този свят. Нашия мозък е създаден
не да стои в самота, да комуникира. Нашият мозък се развива само от общуването и комуникацията с другите покрай огледални неврони. Нали? Ние сме си говорили, има огледални неврони, които всъщност са като, да го кажем опростено, каналите, през които ние си предаваме непрекъснато опитност. Ние усещаме другите, те ни усещат, те ни предават състояние, ние предаваме състояния. Всичко това е изключително важно. Нали? Ние през това нещо се учим, защото сам човек е безсмислен като един единствен телефон в този свят. Така е. Така че ние ставаме устойчиви на живота, когато навлизаме в различни аспекти на отношения. Не виртуални. Бих искала да ви споделя една много приятна новина, че организирам курс по астропсихология, така че на всеки, който му е интересно и иска да се научи да атакува себе си и другите, може да се запише, като ще има и сертификационен курс. Така че предстоят много хубави неща и ще се радвам да споделим тези знания, защото е много важно човек да се научи сам да тълкува. Защото чуждата интерпретация може да бъде подвеждаща, защото тя минава през филтъра на онзи, който тълкува. И интуитивният процес не е толкова чист. А когато ние сами го правим, тогава нещата придобиват съвсем друга опитност. И ще се радвам, ако имате интерес, да се запишете. Ще бъдем в малък кръг, но ще бъде много стойностно и за мен лично живото трансформиращо. Така че ви очаквам.